на Кънчо, майстора, на Яшар сестра, на Гундито сестра. Нали искам да знаете, защото много години няма тук, да знаете за какво приказваме, нали? Нека да е жива и здрава. Така? От нашето момиче 50 евро от Кънчо, от неговата съпруга. Нека да са живи и здрави. Какъв хубав кючек искаш? Барби кючек. Акордеон кючек. Нека да е жива и здрава с цялото семейство. Следващия е Тодор. Арео Тошка. С първоначална вноска тръгваме с 50 евро. Първоначална вноска 50 евро от Тошката. Обаче не да бързаш. Хубаво, няма бързаш. Ама тя да ни фърниш по две. Фърне по едно. Така, което казах. Ем да плачиш, ем да се смееш. Ем да плачиш, да играеш. Ем да плачиш, ем да играеш. Hadi man sinema buraya. Barbie. Barbie. И още 50, 100. 100 евро от Тошката и още 50 евро от Айдън, става 150 евро. Барби, кючека Барби. И така, дами и господа, от семейството на Тошката 300 лева, 150, 300 лева, благодаря. Така на Гошо племениците. Единия беше Георги. Георги беше бали Тос. Ти си Георги, да. А другия кой беше? Ержан. Така. От сестрата на Гошо 50 евро. Добре, не. Кой чук? Нашата фирма, най-добра.
Така, 50 евро от племенниците на Гошо и още 50 евро, 100 евро да са живи и здрави. Така, и още 50 лева от Ержан стават 250 лева от племенниците на Гошо. Нека да са живи и здрави. Същия кючек. Ръжка. Така, 250 лева от племенниците на Гошо. Нека са живи и здрави. Така, само искам нещо да спомена. Значи,